празника на Апостол Тома и ние де-факто, моите родители са ме кръстили. О-хо, мерси, мерси, бъдете благослови. Добре, благодаря много, Лели, колко подаръци насъбрахме. Къде ще ги държим? Да има, да, добре. И така, брати и сестри, има ли някой да разкаже свидетелство, нещо, някой да прослави Бога? Казвайте бързичко, ако имаме. Свидетелство, свидетелство, нямаме време за получение. После, накрая, ако искаш. Така, свидетелство, защото няма да имаме време, иначе ние може да си говорим. Даже може да си говорим другата събота. Колко от вас ще дойдете с нас другата събота да ходиме на излет? С дигане на двете ръце. На излет отиваме на Мирково и на Чавдар. И водно кръщение. Е, тук тези чудесни младежи. Имате ли водно кръщение, вие младежи? Да, за вас става въпрос. Вие нямахте, нали? Вчера говорихме. Тези, които нямате водно кръщение и искате да вземете, има ли такива между нас без водно кръщение? О, нищо, се приснемите. Те, малките микроби, докато се покачат, има време. Има ли някой без водно кръщение? Така, един. Добре, други. И ще се кръстиме в язовира там, а? Брат Ангели, мисля, че ще е добре. Които искате да вземете водно кръщение, следващата събота, тук ще се събреме 10 часа. Сега съветвам ви да си отдадем повече време, вече е лятото, нали, зимата си замина и де-факто можем да постоим малко до по-докъсно. Нали, така. Ще си вземем огоеното теле, ще го изпечеме там. Шегувам се, нали? Въпросът е да дойдеме, пък сега какво ще вземеме, ако трябваше постиме един ден, но въпросът е да сме заедно там, нали? И след това ще отидем на Чавдар, където бяхме миналия път и беше едно чудесно място. И ние така хубаво пяхме там в този параклис, че Святия Дух слезе с огромна благодат и докосне ни хора, да? Това беше миналата седмица. И хората почнаха да плачат. Представяте ли си? И ние си пееме на Бога, а хората плачат там, защото Бог ги докосна и слушат хваление за Исуса Христа. Така че, ако искате да преживеете нещо подобно, освен това спортувахме много точни добри игри и победихме, нали, нашия отбор, победи другия отбор. Не, т.е. нямаше победение. Всички бяхме победители и така. Хубаво беше, въпросът, че се раздвижихме и имаме нужда. Нали, сестра Анелин? Имаме ли нужда? Как да нямаме нужда? Да, сестра мина и тя беше в основата на готвенето на салатата и на всички подробности. Нали помниш, скарата брат Ангел така добре се включи, Бог да го благослови, въобще всеки участваш, така че брат Борко, натвърваш целият блок при вас и го докарваш. Еми, добре, ти можеш да си на работа, тогава ще ни гледаш на видео. Добре, така че, които искате, продължаваме. Ние знаете, че това нещо го практикуваме от много години и е много полезно да излизаме заедно, да се храниме заедно, между другото. Даже в Стария Завет Господ каза на Моисей, това беше една от заповедите, левитите заедно с народа веднъж годишно да се събират и да ядат заедно. Виждате ли колко интересно заповед. Имаше такава заповед в Стария Завет. Веднъж годишно да се съберат и какво да правят? Да се гледат, да ядат. Ако са гладни се, разбира се, може и да не са. Но идеята беше и то в храма. Идеята беше народа заедно с свещениците да съберат пред Бога и да почитат Бога, да изкарат едно време на тържество и на радост. Иначе, честно да ви кажа, колко от вас знаете, че работата няма да свърши до края на живота ни, с дигане на двете ръце. Градината все ще трябва да се прекопва, зелето да се подрязва, доматите да се оплевят, нали така? До края на живота. Така че я ги заражете малко тези домати. Елате, пребъдвайте в Господа, общувайте с брата и сестри. Това е едно брилянтно време, в което вие и аз, ние се зареждаме с насърчение, и цялата седмица след това сме много благословени, нали така? Защото Господ ни зарежда с вяра, с сила. После ще ходим след това, следващи пъти ще отидем на
Кремиковския манастир, там е едно хубаво място. След това ще отидем на Рилския манастир. А? Готови ли сме? На 29-ти, т.е. Даже са ни поканили в една църква в Благоевград, където бяхме там и спахме, в тази църква да преспиме и да им послужиме в Благоевград. Това е на 29-ти, така че планувайте си два дена да изкараме заедно там. Рилския манастир, много хубаво, нали? Чист въздух. Кои бяхме на Рилски? Аз съдигане на ръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, добре. Ама беше чудесно. Не е ли така? Не ни се тръгваше. Даже ние, понеже в самия манастир, това е духовно място, независимо от всичко, има такъв чудесен мир. И вечерта, като там бяхме си, общувахме си, вечеряхме, нали, брат Борко, помниш? И легнахме да спим, брат и сестри. И не може да се събудим. До 10 часа не може да се събудим. Даже някои от сестрите до 12 отпукаха, нали? Направо събудиха за, почти за вечера. Тоест, изкарахме чудесно, но на едно такова освежаващо време, да не ви казвам, че там е чист въздух. Освен това, много хубава река, много хубави мекици, брат Борко, там произвежда. Нали ти ги произвеждаш там? Не си ти, добре. Много хубави мекици за закуска продават там. Огън си напалихме. Абе, какво да ви кажа? Живеем и си живота, нали, сестри, брат? Няма да мрем, разбира се, нали? Така че ви насърчавам да го правим тази година и това лято, нека да го направим, пък ще ходим на почивка. Може да отидем и тук и на Солон, на Гърция, на Солон, кой ще дойде? Двама души сме, трима. Ами добре, бе, то нека ни е зле да отидем на Солон. И връх Олимп тук до нас, а долу християнския център в Ниското. Мислите ли, че не е лошо? Които сте били. Добре, ще го направим това нещо. Времето е пред нас. Също имаме и ходени тук на Щъркило гнездо, дето бяхме миналата година. Също беше много добро място, нали? И така, така че живота продължава и аз ви съветвам, не гледайте назад, гледайте напред, където Бог ще ни благослови. Амин! Християния трябва да гледа в няколко посоки. Знаете ли къде? Напред и нагоре. Горе гледаме и напред. Назад взимаме опита и свидетелствата от миналото. Свидетелства много. Чудеса, изцеление, опит добихме. Някой друг урок също научихме. Но напред гледаме с вяра в Господа. Нагоре гледаме към Неговата любов и към Неговото присъствие всеки ден. Амин. Има ли някой да каже да попита нещо в тази връзка, ако имате? И ще, значи, 10 часа се събереме тук в другата събота. Елате с коли, които можете, за да може да ви съберем, нали? Ме ми се иска да разтеглим макобуса, да събира по 30-40 души, но за сега е трудно. Максимум 20 сме качвали до сега. Да се надяваме, че някой ще дойде да помогне, нали? С колите си да изкараме едно хубаво време. И така, имаме ли някой да разкаже свидетелство, някой друг нещо? Да, силно. Ела тук, ела, може? Трудно ли ти? Ето ти микрофон. Може ли от тук? Да, благодаря. Искам да разкажа за едно свидетелство, което се случи на Гергьов ден. Не го планирахме. Тръгнахме аз, една майка с 4 деца, бебета. Тя е кърмачка. Казвам го, защото Господ, вие като го обичате и той ви обича и няма да позволи. Даже аз искам да му благодаря, че съм жива и тук стоя пред вас. Тръгнахме непланирано по един път, който се оказа, че въобще кола там не минава. Даже ни срещна човек, който ни каза да се връщаме и как сме тука. Той беше пеша човека. Въобще защо сме се качили, че този път не се използва. Да намерим удобно място, да обърнем колата. След което и ние започнахме да се притесняваме. И тръгвайки нагоре, виждаме вече много стръмно. И аз казвам, а майката караше моята кола, защото е по-сигурна да вози децата си. И аз си дадох, нали, колата. Аз и нейното дете виждаме пропаста, в която сме. Но ние трябва да обърнем, защото човека каза, че нагоре още по-страшно.
И децата толкова се притесниха. Децата са чисти души, те разбират всичко веднага какво става. Детето зад мен и аз виждахме пропаста. То гушнало едното бебе. Притеснявам се, ще ми извините. Защото наистина е едно свидетелство истинско. Как ни спаси? Как спаси една майка, две бебета и още двете и деца? Аз също имам деца. Трябваше да обърнем. Едното дете започнаха да пищат всички деца. Как при такава ситуация да останем спокойни? Нали децата реват, пищат, то първо се разрева едно голямо, по-голямото дете. Мамо, мамо, не може да минеме тука. След което аз съм военна и започвам да реагирам точно като военните. Строго слизам от колата и заповядвам на децата всичко да слезе навън. А хора, като видях колата, едната гума беше, искам само да опиша... Искам да бъда кратка, но то е много... Бъдителка. Улея, която... Водата, нали, права улей, който водата като се стича като един водопад, нали, е така, стръмно, и водата подронва и всичкия пясък се смъква надолу. И аз виждам тая пропаст и виждам, че едната гума на колата, как ще обърнем, защото моята приятелка тръгва с колата, някакси трябва да обърнем на много тесен участък. Как, една крачка, разбирате ли? И едната гума аз я виждам. А Силвия е шофьорката, но тя вътре я вижда. Тя трябва да запази самообладание, защото аз се развиках децата бързо от колата. Спасихме децата, с бебетата слязоха всички. И сега трябваше вече да спасиме двете майки. Майката на четирите деца и аз. Да се спасиме по някакъв начин. И аз започвам да обяснявам. Пълен ляв, притеснявам се, може и глупости да говоря, но... Викам през цялото време, виках пълен ляв, пълен десен, вече аз не знах какво говоря. Но някак си обърнахме колата. За колата въобще не ме интересуваше какво ще стане. Просто само и казвах назад с пълен десен, ако трябва да се удари и в дърветата, но нали трябва да спасиме майка на децата. И когато видях гумата в пропаста, и аз даже на всичкото отгоре застанах пред колата и бутах. Като че ли ще... Аз нищо не мога да направя в случая. Нали, като полети колата, полита и аз, полита ми, Силвия и всички с колата. Искам само да кажа, че Бог толкова ни обича хората, които вярва в Него, че се явява в най-трудните моменти. И нали знаете всички, вие тук сте вярващи, кой бутна назад колата. Просто не съм аз, разбира се. Аз нямам такава сила. И някак си обърнахме... И всичко беше много стресиращо. Три дена не съм спала просто, но Той ни спаси. Господи, благодаря Ти. Амин. Амин. Чудесно. А колата жива ли остана поне? Че така много се развълна. Колата? Щом вие сте живи, колата е жива, нали? Ма слава на Господа. Само малко се притеснихме, нали така? Но следващия път ще внимаваме. Това е целта. Добре, Бог да ни благослови. Някой друг има ли свидетелство да благодарим за нещо на Бога, да прославиме Бога и тази вечер? Добре. Много набързичко ще си припомним тази чудесна история относно апостол Тома, сестри и братя. Знаете, че 8 дни след Великден се празнува този негов празник. И вие всички знаете също, че Исус, откакто е възкръснал, Той постоянно е жив, Той съществува. Нали така? Вярваме ли го това? И ние сме привилегировани, това ще го говорим и постоянно, че от всяко място на земята ние може да викаме към Исус за всяко нещо. Страта, като разказа това свидетелство, аз се сетих едно също много силно. В Бургас, още по-страшно от твоето. Твоето е направо е детска играчка. И един наш брат разказа, слушай свидетелство. Шофьорско. И той пътувал с влака преди време и вика, аз благовестам навсякъде, където хода. И там, понеже живял в Бургас, и във влака пътувал с някакъв човек и той почнал да му говори за Бог. И той му говорил и Исус така, това чудеса, свидетелство, не е слушал. И вече пристига гарата да слеземе и слизаме и аз му викам, иди на църква, ини. И той ми казал, виж, беззвучат хубаво тия неща, ама аз съм шофьор, сега, кой ме занимава с Исус? Нали, ай, чао, и се разделихме.
И аз го оставих този човек в ръцете на Бога. И затова вие като благовестите на някой, спокойно това семенце си има своята сила на точното време да подейства. Човек е работил към някаква кариера около Бургас, дали там Меден рудник или друго, да вече не си спомням, в тия рудници някъде, и карал един зил самосвал и правил поредните курсове, и от високото, нали, натварват го зил и той трябва да свали по едни такива серпентини в най-ниското зила с материала и оттам да го закара по предназначение, после да се върне, пак да го натварят, и това правил по цял ден. И понеже той е пропаст надолу и човека си карал зила и изведнъж, понеже той е с много стръмен наклон и няма никакви мантинели, нищо, това е такъв коларски път в самата кариера. Изведнъж зила се насочва да излезе от пътя и да тръгне в пропаста. И той казва, аз нещо се случи, така че блокира кормилната система, нещо стана с маслото там за автоматиката, хидравликата и край, ни спирачките, ни нищо. И аз викам, край, пребихме се. И зила натоварен с няколко тона. И в един момент, нали, вика, видях смъртта. И в този момент, това го разказва самия шофьор, един месец по-късно на нашия брат, срещнали се на улицата, на главната улица в Бургас. И той каза, ела да ти кажа какво се случи. След като ти ми говори, той си почнал работа и почва всичко това го разказва. И както си карал този въпросния шофьор, който не се интересувал от Бога, и казва, в един момент зила тръгва надолу към пропаста и аз съм вътре, отзад към 7-8 тона материал. И той дори да тръгне долу, материала ще ме захлупи и аз съм умрял на място. И в този момент казва, за части от секундата аз се сещам историята във влак и това, че ти ми благовества. Нали? Той го разказва на същия брат. И само като се сетих тази история, реших да извикам. И казвам, Исусе, помогни ми! И като го извикам, за секунди става това. Вижте за колко бързо Бог е наредил всичко. И вече зила тръгва към пропаста и той тук на ръба вече вика, Исусе, помогни ми. И усетих, вратата на зила се отвори сама. Те тия врати са толкова тежки, 60-80 кг. Трудно ги буташ, че са едни стари, грозни, жръждиви такива, както идеи, които сте виждали. Вратата се отвори и някаква сила направо направи така и ме изхвърли и аз паднах на ръба. И седнах и зила надолу и се изтърколи. И аз седа и гледам зила, гледам Господа, благодаря ти Господи, седа и не мога да повярвам Костана. А можеш аз да съм там. Тоест Бог е чакал този момент, когато той да извика, брати и сестри, Господи, помогни ми от цялото си сърце. Нали, Библията ни казва, призови ме в ден на напас и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. И той го разказва наистина това чудесно свидетелство после и ние го знаем и до днес. Така че винаги шофьорите викайте към Господа постоянно. Нали, защото има достатъчно опасности да се молиме. Някой път може опасност отвънка да ни грози. Един наш брат в Англия пък разказа друг подобен случай. Кара си той в Англия. Там в Англия ночи е дясно движението и те карат като луди там тие. По 120 мили, като задминат, това са към 160 км, си карат постоянно. Като те задминат и се разтреша с челия, като на целия, като те заобиколат, както иде. И ние, понеже не сме свикнали още, когато ходихме за първ път, караме си така плътно вляво. Брат Борко знае, нали, там ония камиони, както иде. И кара си нашия брат и изведнъж от някакъв камион излита ето толкова голямо парче желязо, като голям болт и фърчи назад. Чупи стъклото и го удря в челото. Истински случай. И той не знае какво става. Чупи му черепа тука. Тръгва му кръв. Страшна история. И Бог е направил чудо, че той не е тръгнал надясно, нали, за да тия бързите да го пометат, а някак си забива наляво, забива се в мантинелата и спрял така. Нали, край, ще не помня нищо, събължа се в болницата. И се оказа, че чупен мозък, но слава на Бога, че... Не мозък, извинете, е череп, но слава на Бога, че мозъка не е засегнат.
И човека си е с ума. И вие го знаете, които бяхме, той беше наш брат, който беше пастор Дейвид, един с училца. Ето, този човек е преживял това нещо и Господ го опазил. Правят му операция. Знаете, че черепната кост не може да зараства. Който ще си чупи черепа, да си прави сметка, нали, ще остане чупен. Не може да зараства, да знаете. Верно е това. Не? Тук ръцете и краката ще зараснат. Черепа няма с какво. Не знам някакъв канаколит дали не са измислили вече да ти го лепят, но не може, защото човека са му казали, това не може да се оправи. Освен това, малки парченца, пък те се, мозъчната кора е много чувствителна и е много опасно, може да някой център да ти се попрети. И те му изчистват всичко от тези костици и зашиват кожата, правят му превръзки и така за няколко месеца той се възстановява и той ни показа, ето вика, вижте, тук е мека кожа и дупка. И те ми казаха, хората трябва да се пазиш цял живот, че ако някой направи така, направят мозъка. Череп няма. Разбирате ли? Обаче, вика, останах жив. Бог ме опаси. И само на Бога, внимавайте с тия тирове и камиони от нашите пътища и камиони фърчат много неща, брат Борко. Веднъж ще си караме един, като му литнаха палетите, добре, че бех малко назад и от тук, от там, фърчат палети. Представате ли си вие, шофьори? И всякакви неща, фърчат кашони, храни, фърчат коли, не знам какво си, но когато фърчат болтове, вече е малко по-различно, затова стойте на страна, не се приближавайте до такива камиони, виждате ли ги раздрънкани, развинтини, все нещо може да фръкне. Може и шофьора да фръкне в един момент. Така че пазиме се, но и се молиме. Господ ще ви опази. И така, да, може да не заповяде. Слава на Господа! Бог да ни благослови, да благослови и рождениците. Може да ги аплодираме отново, да ги поздравиме. Аз благодаря на Господа за моята принцеса, защото тя наистина се родила за мене. Обичам те. Искам да кажа по отношение на рождените дни. Сега, понеже много хора ни гледат и аз вярвам, че има и такива, които ще ни осъдат и ще кажат, ама защо така правят и вие сега тук внесохте света в църквите и така. Искам да ви кажа нещо. Да се радваме или да скърбиме? Какво ще кажете вие? Ами да се радваме и да се почитаме или да не се почитаме? Ние трябва да се радваме и ние трябва да се почитаме. Искам да ви кажа, правете го и вие, това е много прекрасно, понеже и аз имах скоро рожден ден и бях толкова, как да кажа, приятно изненадан и е толкова чудесно, толкова е хубаво и ние трябва да се почитаме. Библията ни казва, обичайте се, горещо да се обичаме и наистина ние трябва да се обичаме. И да се почитаме. И това е нещо чудесно, нещо прекрасно. Как може, примерно, знаете, във Фейсбук снимат се алкохоли на масите, под масите, а ние не може ли да се радваме всички? Сега искам да кажа, че също така, ние трябва да празнуваме рождените си дни в семейството. А църквата, вярвам, всеки един знае, че това е семейство и като цяло ние трябва да празнуваме с семейството си, с църквата си и това е толкова хубаво. Искам да кажа също така, понеже я ми кажете, ама честно ще ми кажете, колко от вас мразят рождените си дни? Ма бъдете честни, защото аз бях един от тях. Значи, като дойде рождения ден, ма защо? То сега не ми се празнува и моята съпруга също. Сега не може ли да не празнуваме? То рождения ден и така. Казвам, скъпа, това е толкова хубаво, аз толкова се вълнувам. Обаче като дойде моя рожден ден и не се вълнувам, просто не искам да така. И знаете ли, Бог какво откри на моята съпруга? Каза, защо презираш ти в деня, който аз те извиках да съществуваш? Защо презираш ти денят? Наистина, когато тя ми го каза, беше казва Бог, толкова така
строго го каза, защо презираме деня, в който ние се родихме. Напротив, ние трябва да се радваме, защото Бог ни е извикал да съществуваме и ние трябва да почитаме и да се радваме в този ден, в който сме се родили. Повечето от нас сме родители. И, нали, представете си, ако детето ви в този момент, когато дойде рождения ден на детето, вие се вълнувате, организирате партии и детето ви седи сърдито и казва: аз не обичам рождения си ден, не искам да го празнувам, искам да ви попитам, как ще се почувствате вие? Ще кажете: как може такова нещо? Аз толкова се вълнувам, че ти се роди, така те отгледах, така се грижа за тебе и ти презираш този ден. Искам да ти кажа, че въобще няма да се чувстваш добре. Затова насърчавам всеки един. Нека наистина, когато дойде рождения си ден, нали, да се радваме и да го празнуваме в църквата, защото ние сме харизматична църква, ние сме свободна църква. Нали? Някой казва: аз съм набожен и не празнувам. А искам да ти кажа, радвай се, понеже това е в денят, който ти, Бог те е извикал и ти съществуваш, поради това, че Божията милост те е извикала ти да съществуваш. Затова насърчавам всеки един, нека да бъде един голям празник, нека да се радваме и никога не презири в деня, който Бог те е извикал да съществуваш. Празнувай рождения си ден с църквата и ако ти смяташ, че църквата е твоето семейство, празнувай го в църквата. Бог да ви благослови! Даже задължително го празнувайте в църквата, брати и сестри, защото ще имате повече радост. Нали така? Църквата е нещо различно. Това са хора, които са с еднакви убеждения, вярват едно и също нещо. Вярват, че има Бог, нали така? Вярват, че Бог е създал човечеството, те не са произлезли от маймуните, нали? Като се оглеждаме, няма маймуни около нас, нали така? Само човеци, то красиви. И това са хора с еднакви убеждения. Другото, което е, Бог ни учи да се обичаме помежду си. Верно ли е това? Обичай ближния си както себе си. Което означава, че църквата е място, където трябва да има голяма обич. Също трябва да има почет. Така че, който да ни спори там спорячите, няма си губете времето, ще ви блокираме. Ако спорите, няма как сега. Защото Библията казва: почитайте всички, а почитането на хората и на техния рожден ден е почет към самите хора. Нали? И когато нали, се почитаме, ние изпълняваме закона на Бога. Айде да спреме телефоните, иначе ще ги спреме, имаме заглушител и то много силен. Брат Веско, я пусни заглушител и край с телефоните ви. Пусни да видиш, че никой не може да се обади повече. Така. И сега нито може да ви търси, ако ви търсят от бърза помощ от полицията, ще чакат да мине службата. Църквата е место, където ние се почитаме и ние се уважаваме. Освен това, вие като човеци, ние всичките сме така, ние сме направени да отидем на место, където ще ни уважават, няма да само да ни съдат цял живот. Колко от вас са го съдили в къщите, съдат в работа, в училище, па съвсем, нали? Имаме ли такива случаи? Само двама души. Но то всички сме били така винаги. Където и да отидеш, все ни осъждат, все ни обвиняват, външно ни осъждат, вътрешно и така нататък. Докато църквато е място на приемане, вярващия трябва да бъде първо да се приемаме един друг такива, каквито сме. Също Библията ни казва: всеки да счита другия по-горен от себе си. А сега де? Какво става сега, Павлич? Искаш да ми го подариш ли? И как не? Аз виждам, че искаш. Със всяко следващо... Не, заглушител работи, но... Работи, нали, заглушител? Но тя си пуска музика, нали? Сега съжалявам. Брата и стари, нека вижте, ние се радваме, обаче нека да имаме дисциплина. Значи, яденици, кафета, след 12, ще да кажа, след службата. Сериозно ви казвам, иначе трябва да се сърдиме. Дойде ли някой, ние не сме дошли, ви казваме, се забиеме в кафето. Какво е това? Ние сме дошли на поклонение. Даже ние, понеже тук ни е такава обстановката, но може би сложим и такива стъклени врати някой ден и край с кафето. Ти идваш на поклонение. Даже аз не знам в някоя църква това да го правят въобще.
Въобще такова нещо не правят. Майде, ние малко така ви разглезваме тук. Нали? Доволни ли сте поне? Само да ни чуем някой кисел, да кажем, кафето е много горчиво. Както като направихме една евангелизация тук на Побит камък и се намериха едни наши скъпоценни брат. Супът е много безсолна. Ми направи ти една тогава солената да ни нахраниш нас. Не, то всеки може да коментира и да плюе зад гърба, а защо да не направиш нещо ти. Но целта е църквата да е место, където е място на любов, на приемане, на топлина. Всеки да намери добрина там, да намери присъствието на Бога. Верно ли е това? Амин. И другото, което е, че двама, Библията ни казва, че там, където сме събрани, двама или трима, какво се казва там? Там е Исус, е там помежду нас. И сега, тук е много важен този момент. Освен всичко останало, освен това, че ние ще се приемаме, ние ще сме общество, където ще се обичаме и край. Който иска да се мразиме, да се клюкариме, сбъркал е местото. Тук има футболни стадиони, мачове, да ходи там, ще те клюкарят колкото си иска. Но тук не е това място. Тук е место, където да се приемаме и такива каквито сме. Несъвършенни. Има ли някой от вас да е съвършен с дигане на двете ръце? Само брат Боби. Да, чрез Христос. Ние сме несъвършенни, нали така? Така че се приемаме. Никой от нас не е безгрешен. Но когато се приемаме, Библията ни казва, че любовта покрива множеството грешки. Ето това е тайната, нали, на любовта. И Исус казва, че там, където са събрани двама или трима, там съм и аз помежду тях. Исус Христос, сестри и брати, лъже ли? Какво значи това? Че Той е тук помежду нас. Амин. С Неговата любов, с Неговото присъствие. Тоест, ние като отиваме, затова ходете на църква. Тези три часа или два в църквата ще ти са едно благословение, може би не се знае на коя служба ще измолиш най-важните неща в живота си от Бога. Не се знае, никой не знае. Не се знае на коя служба Бог ще ти каже такива откровения, които ти не си чувал през целия си живот. И аз съм така, и ние всички сме така. Аз ходя цял живот на църква. Ако седна да прибра колко път съм ходил на църква, освен тука, с хиляди пъти. И това не може да ни омръзне. Защото ние отиваме да имаме нещо общо и с братите, и с сестрите, и с Исус. Амин. И това, което ще разгледаме тази чудесна история, историята на Тома, е също подобно нещо, в което ние научаваме колко важно. Ето сега казва се тук в Йоан 20 глава, че Тома, един от 24 стих, наречен близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Значи малко преди това разбираме, че Исус се яви на учениците си и вижте какво направи. Показа им ръцете и ребрата си. Значи Исус им показа. Тук разбираме на предното явяване. И всички ученици се зарадваха твърде много, като видяха Господа, брата и сестри. И Исус пак им рече, мир вам, както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. Нека да си представим тези 11 ученици, без Тома 10. И Исус им се явява, показва им ръцете, показва им ребрата си. Значи на ребрата имаше какво? Белег. На ръцете съвременни хора, които са виждали Исус, казват, дупките му са колкото една стотинка. Ето такива дупки. И вика, свети, вижда се направо дупка. И то не е както дупка за обица, нали, половин милиметър, а дупка е една стотинка. Има и тук и на краката. И тук сега, тук е рана, символична. И той им показа. И какво се случи след като те видяха? Зарадваха се. И сега, знаете ли кое е интересно тук, като разсъждаваме? Има много дълбочини в тези неща и ние ще продължим и другата седмица ще говорим за тия възкресенски случки. Много са. Исус се беше явил на едно място на 500 души наведнъж. 500 души. Ние държим 100 души да сме тука, а още 5-10 пъти по толкова, си представете, и Исус да дойде да се яви пред тях. И всички така. Щехме да бъдем, нали? Освен това, Исус не е кой да е. И той е пълен с любов и с огромна мъдрост и интелект и така нататък. 500 души, апостол Павел го каза това в 1 Коринтяни 15:6 и казва, някои и до сега са живи в
по негово време, когато той пише това нещо. И така. И Исус духна върху тях, се каза тук в Йоан 20 глава, им каза, приемете Святия Дух. И още нещо им каза, на който простите греховете, простени им са, на който задържите, задържани са. И сега тук в 24 стих казва, Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Къде беше Тома? Баш когато Исус там, Тома го няма. Да, не знам той дали турски съяс наживо го е гледал сигурно там, на пазара някъде. Такива. Не, шегуваме се. Надали имал. Въобще турци не имал тогава. Те турци стидат в последствие. Както и да е. Но интересното е, че това Бог го допусна, за да може и ние да се получим. Някой път най-хубавите неща, които ще преживее с Господа в църквата, и теб та няма. Някъде си си отишъл се. Ами тези два часа, какво е два часа? Но от тях ти зависи благословението. Не се знае в кой момент ще изпростиш изцелението си, благословението си, мирът си ще намериш с Господа. Нали? Освен това ще видиш топли и добри приятели, несъвършени, да се разберем, несъвършени. Нали? Нали сме несъвършени, братце? Пастор Улф Екман разказваше такъв случай. В неговата църква в Швеция бяхме преди години. И 3500 души, много хубави брати и сестри, когато се замолят, ти направо не ти се тръгва оттам. Такава благодат не сте виждали. И той казва така, брати и сестри, като дойде нов човек в нашата църква, и аз му казвам, общуваме си и се смееме, радваме се, обичаме си. Аз му казвам, виж сега, ти ще идваш и в нашата. Да, много ми хареса. Добре. Обаче, да знаеш следното. Нашата църква до сега беше съвършена. Нали? Е, да, да. Но днес вече стана несъвършена. Е, как? Защото ти дойде. Да. И той им го казва. И той е... Сега, ако искаш нашата църква да стане пак съвършена, усъвършенствай се по-бързо. Такива реакции, да. И това е, между другото, сега то звучи строго, нали, сериозно, но то е казано шеговито, е мъдрост. Защото наистина ние се променяме. Силата на Евангелието е нещо, което ни променя. Ние от характери буйни, нали сме били буйни, надути. Надути, нали? Буяци. Може да не си личи външно, но в мислите си се личи. И се сме надути били. Поне само аз може би съм бил, но ние бехме такива надутковци, че няма да ви казвам. Нашата гимназия и като бехме ученици, да речем, и най-гордите там, нали? Минаваме английската гимназия и гледаме под... А те после минават покрай нас, нали? Те ни гледат под нозете. И въобще и децата, и младежите страдат от надучтина. Вече като стигнеш така малко 20-25 години, вече тръгваш надолу да се смиряваш. Да не говорим за над 80, както е сестричката. Но това, което си говорим, ходенето на църква е място, където може да преживееме неща от Святия Дух. Винаги е интересно, защото Исус не може да излъже. Сега, колко от вас, да речем, сте направили обещания? Обещавам, ще направя за Бога това, това направя, и не направиш нищо. И само фърчащи работи. Значи Библията казва, че такова нещо дори срещу себе си да си го обещал, го изпълни. Защото на Бога не може да се обещават неща, които да не се изпълнят. Това е страшно. Пише го Словото. По-добре не обещавай нищо. Кой ти и ръчка да обещаваш? Какво ти ръчка? Какво ни ръчка? Това е както с клетвите сега. Нали, хората да си говорят и си казват клетви, за да накараш другия да ти повярва, че си много убедителен. Нали? И какво правим някой път? Децата да ми умрат, ако не е така. Имаме ли такива случаи? Майка ми да пукни, нали? Ама има такива случаи, наистина. Аз съм ги слушал. Трамвай да ме удари. И говорят хората, наистина, говорят такива работи и те се самопроклинат. Ами ако те удари трамвая, наистина, значи излъгал. Ама дали ще има време да ти го кажем, нали? Ами ако наистина майка ти умре, значи ти излъга. Така че внимавайте, не се заклевайте. Това са, заклеването и клетвите са нещо много опасно. Като
за кой те кара сега да ти вярва точно, пък само на теб да вярва? Ма нека да вярват на Бога на първо място, пък дали ще вярват на теб или не, няма толкова значение. Ти говориш истината, споделяш Божието Слово, от тук нататъка всеки има свободна воля. Ние не можем да караме хората всички на нас да вярват. Това е абсурд. Но така или иначе, това, което имаме ние като вярващи, е Божията любов. И тя ни променя, нали, брати и сестри? Тя е променяща. Исус е възкръснал не случайно. Аз и вие сме много променени вече човеци. Верно ли е това? Аз самия съм, си смятам себе си много променен. Даже като се видя на огледалото, викам, това е друг човек, бе, това не съм аз. Да, от преди време. И аз вярвам, че и с вас се случи. И то в положителен аспект. Защо? Не само интелектуално и умствено. Тук става въпрос и за твоят характер, твоята доброта. Святия Дух ще ви води винаги да ставате все по-добри, по-топли, по-внимателни. Да раждате плодовете на Святия Дух. Това е закон. Да знаете, защото ние казва, всички трябва да се уподобиме по подобие на Него, нали? С течение на времето. Така че, като сме били малко лошички, има време. Ще се оправиме. Той ще ни оправи, знае как той. Той е земеделица, има ножичка, подрязва от тук, от там, кръц, резне това, резне това, да? И пръчката къде ще върви? Ти си пръчка. Нали? Знаете тази притча за лозата и това сравнение? И това е много силно сравнение. Значи, казва се, че Исус е лозата, а ние сме пръчките. Нали така? И какво правим и ние като пръчки? Пръчката е закачена за лозата. Какво прави една пръчка? Ето една пръчка от дърво дори само. Размишлявайте. Тая пръчка каква воля има? Какво може да направи в живота си? Само да точи сокове от лозата и да расте на някъде. Така и това е. Обаче се очаква от нея, тя да дава плодове, лоза, грозде. И изведнъж земеделица всеки ден си наблюдава лозата и пръчките. Наблюдава ги. И си казва, о, това пръчка много се изкилиперчила, изчепатила. И я тук ще е кръсна, тук и кръжи, о, боли, нали, свива се, ама после върви само направо. За да може тя, защото той, вижте се, земеделица вижда, че ако той не изреже по някакъв начин пръчката се забие, пръчката няма много свобода като нас. Тя расте на някъде и тръгне и се забие в другия хръсталак там тръгне. И там, ако роди гроздето, кой ще влиза в храстите да го бере? Нали, така е образно казано. Тоест, Господ наблюдава всички този процес и затова някой път боли, като ни кръцкат. Господ обаче след това минава и след това пръчката расте в правилна посока. Така че църквата е место, където вие ще намерите тези сокове от Господа. И ние ще се зареждаме с сила, с почет. Кой, кажете ми, кой ще ви почита и кой ще ни почита, брата и сестри, в този свят? Кой? Да, за Исус знам. Говориме за... Нали, точно това искам да ви покажа, че само Исус може да ни почита така истински. Хората никой не ви обича, да знаете. Разбрахме ли го или още не сме го? Мислиш, хората ни обичат. Обичат ви друг път. Никой не ви обича. Нито началниците ви обича. Само гледате, да мога да се разкарате по-бързо там, че трябва да ви дават парите. Но той наистина ни обича. И затова, къде сме събрани двама и трима, Господа между нас, той ни обича, брати и сестри, той ще ни топли. Библията ни казва, че както никой никога не е намразил, това е в Евреи 13 глава 9 стих, никой никога не е намразил своето си тяло, така и Господ храни и изгрява църквата си. Значи две неща прави Господ всеки ден. Възкръснали е. Храни ни и духовно и физически. Ние трябва вече да повярваме, че Господ ни храни. Колко от вас не сте яли от един месец? Сдигане на двете ръце. Но ще ви сте всички нахранили. Никой да не се оплаква. Верно ли е? Някои сте яли повечко тези дни, мисля, че. Значи нахранихме се, някой ни храни. Нали? Верно е това? Значи, ако отидем да правим евангелизация в, да речем, в Етиопия и зададем този въпрос, може би повечкото ще дигнат ръка така. Но аз силно се съмнявам, защото Бог се грижи и в Етиопия за изхранване на своите. Той знае как. Знаете. И казва, както никой никога не е намразил плътта си, но, ето в този стих, но се казва, не, това не е този стих, извинявам се.
Както и да е, това е стиха за, за сърцето, което се укрепва благодат. А този стих е в... къде беше? Няма значение. Я го намерете там. Както никой никога не е намразил плътта си и тялото си, но го храни и го стопля, така Господ храни и изгрява църквата си. Всеки ден. Никой, колко от вас не храните тялото си, и зимно време не го топлите. Нека да мръзне дано. Нали? Така мисля. Има ли такива от нас? Няма никой. Точно обратно. До парното, ако може, там ще сложим леглото. Даже имаше един брат, вие даже го познавате, и той малко зиморничав човек. Отиваме на... в Румъния, бяхме там да посетиме едни служби, Блейска лига работихме. И понеже студено в Румъния, и това беше една зима, и ни служиха в едни стаи с два такива радиатори, обаче те едва работят. И той горкият трепери, вика, виж какво, брат, лягам до, сложи си леглото до радиатора и се застана така, че все едно се зави с радиатора, за да може да го топли, трепери целия. Какво ще ни изгрява в този свят, ако не Господ? Кое ще ви изгрява? Господ Исус. И така, Тома го нямаше тук, връщаме се. Да, ето го стиха, Ефесяни 5.29, също така се обърках. Както никой никога не е намразил своето тяло, но го храни и се грижи за него, в другия превод се казва храни и го сгрява, така и с Христос се грижи и храни и сгрява църквата си. И така, Тома не беше тук, отишъл някъде нещо си да прави, изведнъж учениците преживяха голямото щастие и отиват при Тома. И със всичкото си неразумие му казват, видяхме Господа. И Тома край. Завидя. Казва се, те даже му казаха, Господ много добре изгледа, млад. Защото вижте, Исус го видяха всички, когато беше бит и в страшно страдание. И човек така е направен, когато дори помежду нас си, човек е бил в страдание и след това се оправил и ти направо трябва да промениш начина си на възприятие на този човек. А те гледаха Исус в страшна агония, трънен венец, целият в кръв, съсирана кръв си, представете. Тук, както и по филмите го дават, окото му се залепило, капки от всякъде, страшна работа. Кой ще се пригрижи? Той самозабити ръцете и краката на кръста. Той не може да се избърши окото, ако му влезе кръв в окото. Нали, брат Добри? С какво ще обърши? Да мига и да не мига тая кръв, вътре го търка. Да не говорим, че мухи и така нататък. И всички те, които видяха това нещо, видяха как изглежда. На третия ден Исус свеж, чист. Нали, де се казва, лицето му било абсолютно гладко, само символични рани тук в краката. И те бяха толкова щастливи ученици. Казва се тук, че се зарадваха. Слава на Бога, Господи, благодарим. И Тома огорчен. И някак си се почувства непочетен. Как може панатия да се види? Аз съм повече от тях. Ерик си е помислял, нали? А на тях се яви на мен не. Нали? Някой път и между нас. Бог направи чудо, той го изцели, он и го изцели, другия не го изцели. И ти кажеш, значи Бог прави разлика. И Тома реши да контратакува. Вижте сега, дори в, ако четете в енциклопедията, се казва, че Тома е изглеждал и приличал също на Исус, между другото. Той най-приличал като образ. И затова, когато Юда трябваше да го предаде Исус, да го подскаже кой е, понеже те си приличаха и можеха да фанат Тома по погрешка и да го разпънат него на кръст. И малко или много това помогна с Юда да се хване точния човек, нали, според фарисейските очи. Но понеже са си приличали, и Тома някак си заревнува. Абе, ние сме са ученици, нали, с тия, тия какво да не са повече от мен. На тях ще се явява, на мен не. Даже тук има една тайна, брата и стри. Някой път, когато Бог е благословил някой с нещо, особено с такива духовни преживявания, искай ти, какво има да се вайкаме си? Щом Бог може да се яви на този, ми той може и на теб да ти се яви. Верно ли е това? Той не прави разлика. Но трябва да разберем това поучение. Бог дал къща на той, на ония, на той, ония. Той има да няма само 20 къщи в Господ и край. Свършиха къщите. И ти ще спиш на улицата вече, на палатка.
сестра Анелия, нали така? Да няма само 20 къщи, Господ, в царството си. Ми горе се казва, че Исус казва, в дома на отца ми има много жилища. С превода на тази дума сме говорили, че означава губерни. Огромни губерни. И то вечни там. Няма да ръждясва, да плащат връбчета, пайожини, да чистиш постоянно цял живот. Такова нещо няма. Те ни се пазат там. Огромно количество. Колко повече тук Бог ще ви даде всички тези мечти и очаквания. И тогава Тома казва, ако не му видя ръцете на раните от гвоздите, на ръцете му раните от гвоздите и не сложа ръката си в ребрата му, няма пе да повярва. Сега, някой път, сега, понеже тази история много е четена в цялата история, аз дълбоко вярвам, че той вярваше, но той това им го каза само за да ги дразни малко. Само, вие, което и да ми говорите, ако аз не бръкна там, няма пе да като вас да вярвам сега. Засегнат съм. Как на вас ще се ви, вие какво? Аз бех по-смел от вас. Вижте, Тома не, че не вярваше във възкресение, защото някой път се тълкува, че Тома, видиш ли, той не вярва в тия работи. Не е верно. Когато влизаше шествието на Исус в град Найн и се сблъскаха с едно погребение, какво се случи? Тома беше там и Исус възкреси един умрял. Видя ли го това? Видя ли го това, Тома? Видя го? Можеш ли? Вярваше ли, че това е възможно? Вярваше. Но тук цялата така огорчение в него беше заради това, че Исус ревност не такава, нали, как да го наречем това вече, не знам как да го обясним. Вид ревност, да, ревнивост по-скоро. Не между семейна ревност, нали? А тук става въпрос, че така издразнен, че на него дойде, на тях дойде благословението, а не на него. И практически той се така подразни от тях толкова, не че той не вярваше. Той видя и още едно възкресение, възкресението на Лазар. Когато Исус три дена беше далече и се върна, и Лазар беше от 4 дни в гроба и Тома беше с тях, и понеже имаше големи заплахи, че ще убият Исус и учениците, и Тома се беше изплашил, че ще ги убиват. Обаче Исус им каза спокойно, има 12 часа в деня, който ходи светлината, вижда и не се препъва, така че аз съм светлината и знам какво да правим, в кой час, кога е опасността, я знам. Няма страшно. И Тома много не му се вярваше, изплашен, но вика, нека да отидеме да умрем с него. Нали? И смел, това беше един смел служител, обичаш Исус. Друго, което е, че в началото те казаха, Господи, ето ние оставихме всичко и те последвахме. На нас какво ще има? Тома беше оставил всичко. Беше оставил семейството си, дома си, близките си там, майка си, баща си, така нататък. Те всички бяха горе-долу млади. Между 35, 6 или 8 годишен е бил Петър тогава. Тези истории. Както и де. И вижте сега какво се казва. И подир 8 дни. Значи, вижте сега, това е много важно поучение и винаги сме си го говорили. След 8 дни, да, това е чудесно клипче, може да го изгледаме също. След 8 дни, изгледайте го, аз ще ви продължа да ви го разясня. По-силно, не може ли да се усили тук? Случай. След 8 дни
както видяхме, той пак бяха събрани и Исус застана между тях. И какво им каза за първото нещо Исус? Мир вам. Това са най-важните неща в този живот. Всичко можеш да имаш, но да нямаш мир. Верно ли е това? Може и нищо да нямаш и пак да нямаш мир. Да. Мирът е най-ценното нещо. Както на еврейски, това е шалом. Нали знаем на еврейски? Тоест, Господ винаги казваше на учениците, мир вам, защото знае какво неспокойство има в нашите души. Нашите души само да те бушуват. Абе, чакай, нали, до вчера ги успокоявахме така, а до утре пак. Бушуват и край. И той се явява и мир вам край. Това е тайната. И затова Исус каза, че дава на църквата си, той каза, моят мир ви давам. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Мир за живота си. Какво значи мир за живота си, брати си? Утре, какво ще идем ли? Ще има ли ли пари, брат? Ще има ли? Имай мир, бе. Той е най-големия, най-богатия той. Той е най-богатия. И ние днеска се, не говоря за никой от вас, се кланяме. Ей, този имал колко милиона има. Това са бедняци, бе. Но той има цялото злато на Вселената. Исус. Исус има цялото злато на целия космос горе. И всички тия планети, те са бъкани с злато. Но той ги е сътворил. Така че той най-богатия, спокойно ще има, разбира се. И душата ти, а ще има ли кода? Децата ти, ако умрят на децата? Ами няма страшно, няма да умрат. Те, ако умрат, ще спасат. Но те няма да умрат, защото аз се моля, пък има обещание в Библията, в които казва, че потомството на праведния ще бъде благословено след него. Край. И много куп безпокойства, брати и сестри, които заливат нашите сърца, нашите мисли. Исус има нужда да ни каже и на нас мир вам. Амин. И даже аз ви съветвам, всеки ден се молете, Господи, дай ни отново твой мир. Защото вижте сега, мира е нещо, което е днес е мира. Нали така? Днес. Мира е днес. Вярата ни дава неща за утре. Надеждата, надяваме се, и неща и за днес, и за утре. Докато мира е само днес. Ти живееш в този мир. Как става, че да имаме мир? Исус казва, научете се от мене, понеже съм кротък и смирен на сърце и ще намерите какво? Не. Мир ще намериме, да, но друго нещо, малко по-конкретно го казва. Научете се от мене, какво ще намериме? Спомни ли си някой стиха? Покой на душите си. Покой. Имаме ли нужда от този покой? Сега след малко ще се молиме. И така, ще завършиме. Значи, всеки от нас може да мине в период на съмнение. Имаме много примери в Библията с такива, нали така? Тома също беше в такъв период на съмнение. Абе, как вие видяхте, пък аз не видях? Той даже не можеше да се довери. Даже дори грубичко постъпи, малко така нервно, нали? Как вие ще видите, и аз съм нещо. А че ще ме уважавате ви, нали, както хората се карат. А те пък с голямата си глупост взеха направо му казаха, и ние пък го видяхме и край си. И той вече заревнува. Нали. И в крайна сметка, това, което се случи, съмненията му бяха изцелени. 8 дни по-късно Исус се яви тук в тази история и какво му каза? Той не му се обяснява. Вижте, Исус не тръгва да ни се обяснява и да ни се кара като някоя махленска, нали? Що така каза, бе, Дилка? Как можеш така да кажеш срещу мен? Няма такова нещо. Той направо му показва. Яви се, каза мир вам. И след това му каза Томо, ето ми ръцете, ето ми ребрата, дай си пръста тука, дай си ръката, сложи в ребрата ми, дай си пръста и сложи в, нали, в ръцете ми, в раните там. И не бъди невярваш това, което казва Исус, а бъди вярваш. Нали? Сега, тук нещо искам да уточня, брати си, сега тези рисунки, тези рисунки са интересни, но малко излизат от Библията. Аз абсолютно не вярвам,
Казва ми го от опит. Че Тома, като е видял Исус, и той взел да му бърка в рани. Това не го вярвам въобще. Да знаете. Не мога да повярвам. Това, че Исус го каза, не се казва, че и Тома взе да бърка в раните му и бърка цял след обяд. Няма такова нещо. Даже те малко ги присилват се. Чакай да бръкна се. Ама ти го виждаш, бе, ти само като го видиш и ти направо се шашнеш. Даже казва се, че той се възхити и каза, Господ мой, Бог мой. Край. Даже той въобще не се и наложи да бърка. Той ги вижда раните. Нали така? И беше толкова впечатлен. Първият, който нарече Исус Господ, е той. Той нарече Исус Господ публично. Никъде преди това не беше Исус наречен Господ. Нарече го Бог също. Нали? И тогава Исус каза, понеже ме видя, ти повярва. Блажени са тези, които без да видят, са повярвали. Това сме ние. Ние с това, че сме повярвали, брат и сестри, ние те първо ще виждаме много чудеса, много свидетелств, много пъти Господ ще ни посещава, нали така? Много пъти колко от вас сте изцелявани, поне веднъж. Ма ние много пъти ще бъдем изцелявани. Нали така? Много пъти ще виждаме Неговата грижа в различни ситуации. Неговите ангели как ни пазят, защитават. Бог ни изважда от някои ни обвинявани, хапени съди. Бог ни изважда от това състояние. Някой иска да ни попречи нещо, да ни тормози. И Бог ни избавя. И това ще го виждаме през целия си живот тук на земята. Така че ние сме по-блажени, когато сме повярвали предварително. И аз и на всички хора, които ще ни гледат, искам да ви кажа, по-добре е вместо да се съмняваме сега, защото знаете хората от света, то кой го е видял, нали, не се вижда. Само с това виждането. Онзи ден дадоха някакви сателити, се подредили там някакви такива за предаване на интернет и всички гледат. Сателитите вече. А Господа не виждат, защото не вярват. Значи, за да видиш нещата и Господа в живота си, ти трябва първо да повярваш. И след като повярваш, ти ще видиш. Амин. Това искаше да каже Исус. Всички знамения, които Исус е обещал за хората, той какво казва? Там при случката с лъжата, какво им каза? Ако пребъдвате в мен и думите ми пребъдват в вас, искайте каквото и да поискате, ще ви бъде. Ако пребъдвате в мен, какво значи? Аз и вие трябва да намерим време да четем Библията. Нали? Трябва да намерим време. Ние за да намираме за всичко останало време, но за Библията някой път не намираме. Не е ли така? Ако остане време, Фейсбука сме си, там сме на Фейсбука. А тут Фейсбук едно нищо. Даже Фейсбука ще го махат скоро, да знаете. И аз го имам като не от Фейсбука, не вярват. Те станаха милиардери и те много нелесно не се откажат. Но ще дойде нещо по-хубаво от Фейсбука и всички кажат, буклук Фейсбука. Ще дойде нещо по-хубаво. Верно е, да. Защото Бог няма да остави хората да станат в някаква такава зависимост с цел популярност. Нали, вижте ни. Ние сме много популярни. Какво като сме популярни? Това ще ни помогне ли да нямаме изпитания? Не. Даже напротив. Даже напротив. Така че, това, което ни учи, нали, тези думи, брати и сестри, във време на съмнение, минаваме всички, мина и Тома, много ученици минаха. Авраам мина с такова съмнение. Бог му каза, ще имаш син. И той е радостен. Благословен ще бъдеш. Мина една година, мина две години, мина три години, мина четири години, 10 години, 15 години, 20 години стане, 25 години. И той накрая си каза, нещо ми се вярва вече. И да ми кажеш, има син, вече не го вярва. Разбирате ли? И дори Сара поддаде. Сара какво каза, брата и сестри? Абе, айде е време, айде вземи слугинята тогава, защото явно нещо не сме разбрали. Не. Той Бог си е добър, нали, ама ние нещо не сме разбрали. Взимай я там, айде. Че от нея да имаш дете. И практически това, което разбираме, че минаха през съмнение, но след това Бог, щом нещото той го е казал, то се изпълнява. И той ги върна в обратната вяра. Всички старозаветни и новозаветни ученици минаха. Моисей беше такъв. Влезаха в пустинята. Какво им каза?
Те ядяха манна всичко. И в един момент месота месо. Нямаме месо. Месо. Представете ли си, нали? Ревът, плачат за месо. И накрая Моисей каза, откъде да ви го вземе това месо? Той се беси вече. Както си каза, откъде да го вземе? Наистина месо няма, там месарници няма. Какво да си заколите животните ли сега? Нали? Разгневи им се, т.е. и той се усъмни. А той можеше пак по същия начин, както с водата. Господи, нямат месо. Ама някак си не му се вярваше, че е възможно месо да дойде от някъде. И на него даже не му се вярваше. Се вярваше, че морето ще се отвори, че ще дойде манна, че вода. Ама месо, чак, загуби вяра. И Бог докара и месо. Ядоха най-хубавото месо, пъдъци. И така, Йоан Кръстител, знаете историята. Йоан Кръстител видя, че Святия Дух слиза върху Исус. Той каза, ето това е Божия агнец. Не го слушайте, Божия глас се чу. Караха го в затвора и дойде съмнението. И даже опасно съмнение дойде в него. Нали? Той е бил и той човек. Брати ученици си, абе идете питайте, той ли е наистина? Представате ли си до какво съмнение е изпаднал горкия? И те го убиха, нали? Той мина през изпитание. Той беше на 33 години, колкото Исус. Те бяха 6 месеца разлика. Или с други думи, брати и сестри, дори всички ние да минаваме през такива моменти на съмнение, не се оставайте съмнението да ви завладее. Ние ще вярваме, защото сме блажени. Ние ще вярваме на Исус, че отново е жив. Ние ще бъдем вярващи. Кажи на човека до тебе, ти бъди вярваш, не се съмнявай. Бъди вярваш и ще бъдеш блажен. Амин. Сега, понеже времето ни напредва и ще спрем до тук, сега ще се помолиме за всичките наши нужди. Темата е доста интересна, но нямаме достатъчно време. Когато се разклати, последни неща ви казвам, нашата вяра, какво трябва да правим, когато сме в момент на съмнение? Прави правилните неща отново. Продължавай да ги правиш. Не почвай сега да се вайкаш. Даже някои хора разклати се вярата. Стана това. Нема па да хода на църква и вече. И като кажеш така, какво ще направиш? Кой губи, ти губиш. Аз колко такива случаи? Сестра, идва една, говориме за това, че Бог избра глупавите неща, за да посрами мъдрите. Бог избра простите неща. И включително и ние в това число, спрямо Бога, сме прости всичките. И сестра, края на служба. Ти каза, че аз съм прост. Викам, сестро, аз не съм говорил за теб, не разговорил за всички. Не, всички сме прости, аз включвам и себе си. Не, ти ме обиди. Няма пъти да ми се. Добре, като не дойш на църква, голяма работа ще стане. А ти иначе добра женичка, много добра. Тук живееше на 100-200 метра. 3 месеца не идва на църква и умря. Това е положение. Да, наистина. Сега тя беше възрастна, наистина. Но не се отказвайте от благодата, защото никакво съмнение ви завладя. Абе, това си е Господ вечния. Той е умрял за вас. Не пастора умрял за вас, нито братята и сестрите умряха за вас. Той е умрял, отивайте заради него. Амин. Спираме до тук. Тоест, не прави други неща, прави правилните неща. Не говори неверие в момент на съмнение. Много е важно какво говориме. Не говори страхове. В момент на съмнение ние само страхове. Ако това стане, ако това стане, ако това стане. Амин, дайте говорете страхове, говорете вяра. Ако дойде 5G-то, брат Борко, какво ще направим сега? Ще измрем и ние всичките от 5G-то. Ма няма да умрем, бе, брат Борко, ние пътуваме за небето. Не могат да ни убият и да искат. Даже и не знаем какво да им кажем, не могат да ни убият. Да се пръснат от яд не могат да ни убият, защото има един, който ни пази. Тоест, ние пътуваме към вечен живот. Не говорите в момент на, както сега и с вирус историята, момент на съмнение, страхове, неверие, паники. Говорете, моят Господ ще помогне. Амин. Нека да кажем една такава изповед и се молиме. Моят Господ ще ме избави от всяко дело на лукавие, ще ме спаси и въведе в небесното си царство. На Него да бъде слава до вечни векове. Аз ще вярвам, няма да бъда невярваш, аз ще бъда вярваш. Защото Господ ми е доказал, че Той съществува. Амин. Нека да се помолим така, както сме, даже може да се изправим. Нека да се молим общо.